Няколко са причините, които ме карат да не смея да рискувам много, да предлагам какъвто и да е риск в двобоя между Локомотив Пловдив и ЦСКА в последния редовен кръг на Първа лига. В петък вечер на Лаута от 19:30 и в двата отбора се забелязва някаква насигурност. Домакините са с треньор, подал реално оставка и заявил, че няма да води матча. Сашо Тунчев до последно ще е в неизвестност дали ще води смърховете или не. Чака се решението на Христо Крушарски и неговите партньори в управлението. ЦСКА с труден успех в предишния кръг. Първи гол от близо, близо 350 минути. Но пък от друга страна червените ще бъдат няколко дни преди далеч по-важният си матч, полуфинал за купата срещу Славия. Така че предлагам ви едно скромно под 2 гола и половина. Мразя андерите, но в случая мисля, че и двата отбора няма да се надпреварват да вкарват ново попадение. Дори едно миролюбиво, скромно равенство би задоволило на този етап техните изисквания. Така че под 2 гола и половина за този матч, 1,60 е коефициента, който горе-долу се дава всички букмекерски къщи 2 дни преди матча. Под 2 гола и половина от мен на Локомотив Пловдив и ЦСКА в петък вечер за 1,60.